Едно. Здравейте на всички, отново сме тук и е време за Fan Battle номер 19. В навечерието на нашите светли коледни и новогодишни празници съм в компанията на Кирил Димитров, който е новият ни победител в Fan Battle-ите, и новодошлият и новобранецът Александър Георгиев. Здравейте, момчета, чуваме ли се? Чуваме се, здрасти. Супер, весели празници ви пожелавам. Първо да започнем, честита Коледа. Честито Рождество Христово, пожелавам много успех на вас за бъдещата 2020 година и много здраве на вашите семейства. Преди да започнем, ще обявя на нашите зрители, че този Fan Battle ще е една идея по-кратък, ще се опитам да го направим, просто защото все пак всеки иска да се върне към празниците и към своите семейства. Добре, Кира, да започнем с тебе. Как си ти? Вече имаше една победа в актива си, успя да елиминираш Владимир, който е двукратен победител. Как се чувстваш? Чувствам се добре покрай празниците с някоя килце отгоре. Не очаквах по принцип предишния кръг, но случи се, може би на късмет, тъй като Владо не беше избрал най-добрия състав. Да, той нямаше много възможност за вариатации в състава си, така че он беше доста трудно на него. Окей, предлагам ти, би ли могъл да ни ще разкри направо, за да започнем все пак да видим какво си ни подготви за предстоящия кръг? Оп, извинявай се. Аз съм изключително любопитен, след като го терминира Владимир, той се справи отлично и по принцип и въпросите му бяха супер точни. Свали го от трона бързо-бързо с този капитан Хименес. Много добре го изглежда. Така. От миналия кръг съставът ми. Като беше на вратата, можеш и по-добре да се представи. Определено. За Тотнам, става на Тотнам, просто виждате и Сон минус една точка. Много тежък матч. Този червен картон беше много-много пресилен. Системата вече почва супер много да ме изнервя, защото това обезмисля целият футбол за мен в Англия. Не само там. Не си и фен? Урие... Не. Категорично не. Урие, който също беше състава на Тотнам, не се представи на ниво. За Лестър Союнчи, който ми е с 0 точки. Единственият играч, който на мен е предал, това е Лундстрем от Шеффилд Юнайтед. Да, поредните точки са активно. Да, всеки кръг поне по между 4 и 6 точки минимум прави. В средата Райан Мадисън, от който очаквах повече. Сон, който, както казах, беше много пресилен неговия картон. Кевин Де Бройне, нормално. Сити също не... За мен според мен да той заслужаваше повече точки, все пак той беше one man show, честно казвам, този матч. Да. Джейми Варди, за него няма какво да го коментираме, той си е топ играча в английското първенство. Моят любимец Рул Хименес, който ще видите, че за следващи, за този кръг 19-ти няма да го оставаме. Вече не е любимец. Да, и там е Ибрахам, който е за мен на много ниско ниво вече, но просто нямам избор с състава си. За резервите, виждате, Кантуел, който ми е твърда резерва, винаги ми изненадва. И не успявам да... За мен е един халф, който за 4-8, това е футболист, който е абсолютно... Трябва да му се вдигне цената със сигурност. Не знам как още не се е вдигнал повече. Просто той за 4-8 е, може би, най-добрия възможен диференшал. Буквално той от 5 кръга мисля, че имаше поне 3, в които беше с по 10 точки. Да. Така. Добре до този кръг. Добре. Използвал съм wildcard, тъй като мисля, че е по този кръг. Малко тихо те чуваме, но предполагам, че това ще се оправи. Чувате ли ме сега по-добре? Да, сега те чуваме доста по-добре. Казах, че съм използвал wildcard си, който мисля, че този кръг е последния, в който мога да го ползвам. Да.
така, тотален нов състав съм избрал. Да, с изключение на трима играчи, четирима. Всичко друго е нови. На вратата съм сложил Кепа от Челси, тъй като предишния мач Челси имаха чиста мрежа срещу Тотнъм. Сега се надявам да продължат тази серия срещу Саутхемптън. Пред него са Лундстрем, който ми е несменяем, може би от 10 кръга вече. Балдок или Балдък, не знам как точно се говори. Балдок, да. Балдок. Доста добри отзиви има за този играч и така се представя добре, има точки покрай него. Андрю Робъртсън го връщам в състава си от Ливърпул. Изненадата, която сложих в състава си, това е Дъглас Луис от Астън Вила. Интересно решение. Доста играчи от фентъзито видях, че са го трансферирали вътре в съставите си. Като цяло... Интересно. Гледах... Моля? Интересно, интересно. Супер интересно звучи. Нестандартен играч. До него Кевин Де Бройне, който също ми е несменяем. Новият играч, който добавих също е Садио Мане, който всички знаете какъв играч и какво ниво. Не можах да усиля още повече халфата си линия заради сумата, която разполагах и добавих Джеймс. Дани Джеймс или Даниел Джеймс. От Манчестър, да? Предишния кръг игра, титуляр за Юнайтед. Сега се надявам също Нюкасъл отново да бъде титуляр. Там е Ибрахам и отново един от моите любимци, Обама Янг, който вече трети или четвърти матч няма вкаран гол за Арсенал. Силно се надявам също Борнемут да го направи. Даже както виждате и капитан. Отново рискувам. Пак си с нов треньор, да. Но риск може да се оправдава. Да. И Джейми Варди, който мисля, че няма го сме до края на сезона в Англия. Добре. Резервите са просто пълнеш към състава. Забелязам, да. Не си обърнал. Няма и преди състава, който си налял, особено Firepower, който си налял в предни позиции, определено е стряскащо това нападение. Да. И Аубамеянг, ако реши да се разиграе приоритета, което е абсолютно нормално, все пак нов треньор и нов импулс, ще си доста напред, защото малко хора имат Аубамеянг определено. Да, напълно възможно, тъй като очаквам Артета да играе с 4-3-3 в... Да, това е една схема, която той е свикнал да играе и е наблюдавал така и Гвардиола какво правеше в Сити, така че нищо чудно да видим нещо сходно между това, което Артета ще ни предложи. За мен, като неутрален фен в този матч, сигурно ще е супер интересно да гледам. Аз имам един въпрос, просто Дъглас Луис, защо реши Дъглас Луис да вземеш? Както казах, доста, може би около 6 или 7 хиляди играчи са го трансферирали в съставите си. А и всички знаем, че Норич не са кой знае какъв състав, какъв отбор. Астън Вила са солиден тим, макар и да не се представят достойно, има играчи, които могат да направят промяната в отбора им. Чисто, как да ви кажа, може би се подадох на останалите, но нямах друг избор, кой да взема в състава. Добре. Той не е един от най-офанзивните футболисти, но притежава така доста силен изстрел извън наказателното поле. Плюс това не сме видели кой знае колко от него до тук през сезона, така че нищо чудно да избухна. Добре, Кире, благодаря ти много за това, че ни сте дали състава. Ти пожелавам ти успех. Сега, когато ти спреш да споделяш, е време на Сашо да ни покаже с какво разполага съставът му. Да шернеш екран. Аз съм Алекс. Като цяло програмист съм. Тренирал съм футбол около 10 години. За първи сезон играя в фентъзи. Първи сезон ти? Супер! Те зарибих. Сега първо ще ви покажа отбора ми от миналия кръг. На вратата Хендерсън, който може би ме спаси тази седмица.
Взех го преди няколко кръга и така доста добре ми се отплати. Мисля да го сменям след още един кръг, защото след това има малко тегави мачове. Лунстам, това е просто неизбежен. Няма как да не го имам. Рико го взех наскоро, тъй като той беше доста ефтин и в, както му погледнем следващите мачове, доста добре да го има човек. Кери го имам доста отдавна и един от малките играчи, които съм сменял. Не играеш по едно време, но сега вече го пускат и съм доволен от него. Доста кадрови проблеми има, да, и е неизбежно да играе. Плюс това, управлявам там се налага на защитната игра и носи точки. Ако не е с офанзивната си игра, се случва дали да вземе бонус и суха мрежа, което е супер. Сон го взех преди два кръга. Мисля, че доста съм разочарован от миналия матч. Червения картон там, може би се заслужаваше, може би не. Наистина той просто си го изрита. Да, капитана ми беше пълен фейлер миналия кръг. И не мисля да го коментирам сега. Джеймс изненадващо много рано го махнаха. 58-ма минута пуснаха, не помня кой беше друг на негово място. И взех само една точка за него. Но го имам в състава си от 5-6 кръга. Така консистентно по един асист ми носи. Но този кръг не. Ричарлисън го взех миналия кръг и с оглед на предстоящите му мачове също много ми харесва и ще си го държа. Абсолютно, за да те подкрепям тук. Не успя да се разпише, но може би... Може да разчиташ новия треньор, да, според мен е супер избор. И точно и за това мисля, че той ще се разписва в следващите мачове. Да. Али, както е с новия треньор, мисля, че е човека с най-много точки в Тотнам. 42 от както е с новия треньор, ако не се лъжа. И него сигурно ще го задържа за тези мачове, които предстоят. Управлен. Така, натам. Инкс, това е другия спасител в моя отбор. Взе го някъде точно преди да избухне. Може би ето тук, да. Game Week 13. Да, мисля, че тогава го взех и от тогава ми носи консистентно точки. Много се радвам за цената му, е перфектно. Рашфорд също го взех някъде около 12 или 13 кръг. И той стабилни точки ми направи. Ето тук имаше един период, в който всеки матч стабилно си правеше точки. Искаш ли да ти кажа така интересен факт е 17-18 кръг, понеже видях, че е донесъл по две точки. Искаш ли да ти кажа защо ти е донесъл по две точки? Просто защото тогава реших да го взема аз. И друг един от панелистите ни, Юлиан, а ние сме познати като страшните котви в FF Stars обществото, така че не се очудвай. Знам, между другото, лично от преди доста отдавна и така разбрах за FF Stars реално. Супер. Да знаеш, все пак ние сме котвите на FF Stars, но да, продължи. Рашфорд го имам доста отдавна, може би ето тук, още от девети кръг, където почна да прави точки. Да, може би ето тук го взех. Или 10-ти, както иде. Взех го на много ефтина цена и в момента просто не си струва да го продам за който иде. Правилно, да. Ще загубиш доста вало. Варди е no-brainer. Аз имам късмет, че Варди го взех много отдавна, още преди да избухне с този хет-трик тук. Мисля, че го взех. Аз не съм сигурен дали беше хет-трик или беха два гола. Хет-трика не беше ли на Йосе Перес? Два гола и асистенция направи, май. Да, нещо такова беше. Но направи... Не, всъщност тук май бяха просто три гола. Възможно, сега ми избяга тотално. Както и да е, това не е важно, нали? Да, на най-ефтиното целия сезон 8 и 9, мисля, че сега е 10 и 1, така че това е още един играч, който най-вероятно няма да продам до края на сезона.
На бенча имам този вратар, който просто седи бенч на целия сезон. Да, аз ползвам абсолютно да. Всъщност. Перейра, мисля, че е защитника с най-много точки, имам го отдавна. И още откак си взех Варди с Суюнсо, просто са ми били в отбора непрестанно. Mm-hmm. И Мане, понеже нямаше матч в кръга, е на бенча. Добре. А сега, какво си подготвил за предстоящия кръг? Предстоящия кръг направих малко глупости с трансферите, но надявам се да ми се отплатят в бъдещите кръгове. Mm-hmm. Така. Първо, какво съм направил? Смених Перейра с Еванс, който е доста по-ефтин, около 1,3 млн по-ефтин, мисля, че. Добре, нека започна с първия трансфер, който направих. Още преди да свърши матча на Юнайтед, бях сменил Даниел Джеймс с Грилиш, който се представя доста на ниво напоследък. Така че още това ми беше трансфера на момент. След това обаче последва един червен картон на Сон и трябваше да замисля какво да го правя. И единствения адекватен трансфер за мен беше да го сменя с Дебройне. Но не ми достигаха пари. А трябваше да реагираш по някакъв начин, да. Дебройне е просто играч, който трябва да го имам на всяка цена, ако нямам Сон. Няма кой друг играч да взема на негово място, може би. Не искам да взимам Салах или нещо такова, който още е по-скъп. Това ми се струваше като най-адекватното нещо, което мога да направя. Смело мога да кажа, аз даже и като фен на Ливърпул мога да кажа, че това в момента е най-добре играч в Висшата лига. Без абсолютно никакви да тая злоба или нещо. Мисля, може да пропуска някой матч. Да. Може да пропуска някой матч, но през 1-2 матча избухва с 10 плюс точки и няма просто как да го нямаш. Това е човека, да. Така че смених Перейра за Еванс и Сон за Дебройне и съм общо минус 8 точки следващия кръг. Така, че 8 точки? Тоест ти си направил 3 трансфера. Общо 3 трансфера, минус 8 точки. Може би не беше най-доброто нещо, което мога да направя, но така или иначе трябваше да съм минус 4 и другия кръг, а предпочитам да не губя валю от цената на Сон и Дебройне. Добре, супер. Благодаря ти много за споделения кран. Виждам, че си избрал и Рашфорд капитан. Да, само да ти кажа, че и на мен на Юлиан отново ще ни е капитан на Рашфорд, така че ако не направи нещо, имаме се на месенджер, да. Това съм ще ги обаче. Кира, за това е избрал, да. Добре, супер, Алекс. Ако имаш още нещо да добавиш за състава, ако не да премина към въпросите. Мисля, че Рашфорд след последните два бланка ще търси голове срещу Нюкасъл и дай ако Боже. Вкара гол или два, със сигурност ще вземе бонус точките, което си е голям плюс. И очаквам 9 до 12 точки за него, примерно. Уха. Добре, дай Боже, аз също очаквам. Супер, вече мога да спреш да ми шерваш. Кире, искам първо тебе да те попитам. Сега в момента е време за нашите традиционни въпроси. Преди факта, Саша, че и ти имаш минус 8 точки, тези въпроси ще са ти добре дошли, така че ще започна обаче с Киро. Киро, според теб, накратко да ми кажеш кой ще играе с най-много точки над 8 милиона? Ами над 8 милиона ще заложа пак на играч от моя състав, на Обама Янг, тъй като, както казах вече, 2 или 3 кръга вече няма гол за Арсенал и се надявам също Борнемут да постигне тази цел. Отбележи гол. Добре. Саше, ти, какво мислиш по темата? Аз ще заложа на моя капитан Рашфорд и мисля, че просто ще вземе бонус точките от този матч и ще направи най-много. Супер, добре. Киро, играч под 8 милиона с най-много точки. Кой ще ми трябва малко време да помисля, тъй като не съм се подготвил. Да попитам Сашо в такъв случай, ако Сашо е готов. Да, Сашо. Да. Ами, играч до 8 милиона с най-много точки ще заложа на Ибрахам
тъй като играе срещу не много силен противник, не е отбелязвал скоро голове. Очакваш и... да прекъсне сушата, да. В момента е 7-9. Да, мисля си, че последния път аз даже май го гледах този мач срещу Саутхемптън, той вкара гол тогава. Мейсън Маунт и Миши Бачуай тогава вкара с асистенция на Пулишич, нещо такова беше. Така че очаквам, да, вече вкарал на този противник и е съвсем нормално да я вкара пак. Кире, измисли ли го? Или още малко време да се даде? Не, ще кажа странен избор, но ще кажа Дани Инкс. Дани Инкс, супер звучи. Играе чудесно последните кръгове, надявам се да продължи това нещо. До тук сме само на нападатели, харесвате и момчета. Добре, и на време за последния въпрос, този път ще започнем от Сашо. Играч над 8 милиона, който според тебе Сашо няма да направи нищо и който препоръчаш да не си взимаме. Ами, бих заложил на Погба, който се върна миналия матч. Не мисля, че ще се намести така добре в тия малко по-задни позиции. Не е толкова напред като Рашфорд и Джеймс и кой... забравих името вече. И Марсиал, примерно. Да. Той играе малко зад тях, ако не се лъжа. И не мисля, че просто ще прави това. Да, не се знае дали ще бие и дуспите. Не се даже знае. Предполага се, че ще е титуляр, защото реално тех им е нужен. И най-вероятно ще е титуляр, но... надали ще... да видим, нали? Добре, казваш Погба. Да, на едни негови солидни две точки и така. Добре, Кире, по този въпрос... Аз ще заложа на Рахим Стърлинг. И нали играч на 8 милиона, който няма да прави нищо? Да. Залагам твърдо на Рахим Стърлинг, тъй като този играч последните кръгове за мен е просто като дух на терена. Изобщо не показва нищо. Добре. Супер, имаме отговорите на въпросите. Благодаря, момчета. Предполагам, че вече сме готови за нашия край. Обещахме да сме малко по-кратки преди празнични, както сме празнично настроени. Все пак утре и боксинг да има. Всеки ще си е вкъщи и ще гледат. Да ви питам така, чисто футболно, за по една прогноза за матча Ливърпул-Лестър. Ти като фен на Лестър, Саша, какво има да кажеш за този матч? Как ще свършиш точен резултат според тебе? Мисля, че Лестър също така по-големите отбори не се представят много добре като цяло. И със сигурност ще допуснат гол. Но най-вероятно ще вкарат гол, така че аз бих казал 1-1 и с гол на Варди и Мане, примерно. Добре, 1-1. Супер прогноза. Само да ти кажа, за тази прогноза няма да получите точки. За всички останали три въпроса се получават по две точки, но чисто фенски да си го обсъдим между нас. Киро, ти какво смяташ за мача? Ами, Ливърпул са и тотално изтощени според мен от световното клубно първенство, тъй като доста играчи играха 120 минути в последния им двубой. Но все пак класата Ливърпул си я имат, така че залагам за 2-1 за Ливърпул. Супер, аз точно това ще кажа. Абсолютно същия резултат ми се върти в главата и на мене. Аз също ще кажа 2-1, защото този резултат ми изникна. Предполагам, че е нещо от сорта Ливърпул ще поведат, Лестър ще изравнят и Ливърпул пак ще се измъкнат в последната минута. Те имат и доста контузени в халфата линия, което е лошо. Фабиньо, Вайналдум не се знае в какво състояние се е. Оксли, Чемберлейн пак се контузи. Реално халфовата им линия ще изглежда на Бикей Тай. Евентуално Вайналдум и Хендерсън, което е не най-дефанзивната халфова линия и се очаква да има пробойни. Добре, момчета. Благодаря ви изключително много, че преди празничната обстановка се събрахме и успяхме да обсъдим фен батъла. С някой от вас ще се видя следващия фен батъл, следващия 20-ти. Фен батъл, така че ви пожелавам успех, още един път весели празници, дочуване, довиждане и успехи на двамата. Благодаря. Чао. Всичко хубаво, момчета. Чао.